Какво иска да ви каже, но мълчи? Какво иска да ви каже, но мълчи? Да видим кой е човек или каква енергия към момента. Ние го знаем, че е Гошо, ама да видим каква енергия. Стабилен. Към момента има стабилност, но тъгува. Очаква нещо. Какво очакваш? Какво тъгуваш? Айде да кажи ми. Разбито му е сърцето. Крал чаши и рицар чаши. Крал чаши във всичките подредби. До тук не се появи. Така, това е категорично обаче човек от Риби, Рак и Скорпион и човек, който обича в няколко връзки да влиза едновременно. Тъгува в взетото решение. Тъгува, че е направил грешен избор. Мира си. Човек, който към момента може да дава връзка има стабилната кралица Пентакли или обича такава жена, но съжалява. Добре, коя е кралица Пентакли? Какво ще има с нея към момента? О, това е жена от миналото му. Той има надежда. Приключило е. Така бе, правилно ги чета. Чай си направя реклама. Циган като мразя си направя реклама. Се похвала малко. Жена от миналото. Правилно разчетох. Сърцето му е наранено. Сега започва да осъзнава какво е загубил от миналото. Влюбен е в жена от неговото минало. Все още има чувства към тази жена. Тук има трети човек и съжалява, че го е пуснал или че е наранил сърцето на тази жена. Той иска да дойде при вас, ако сте вие, но отказва. Добре, да видим каква е енергия с другите карти. Таро Ленорман, както казах, колодата. Тази, в която работи в момента. Седи, наблюдава. Отчаяне. Четворка чаши. Да, и тук ли беше четворка чаши? Да. Отчаяне. Приключило е нещо. Този човек има надежда, че нещата могат да се оправят. Кои нещата могат да се оправят? Избора в любовта. Избора в любовта. Но този човек иска да ви напише нещо, но се отказва. Иска да ви напише нещо, но се отказва. Или на някой да напише от миналото. Но се спира. Добре. Какви чувства има към вас? Какви чувства има към вас? Към този момент. Тук има прекъсване на връзката, лечение, разбито му е сърцето. Тъгува по вас. Тъгува. Вие сте сякаш тайната жена. Иска по справедлив начин едно ново начало. Доплавате по-спокойни дълбоки води. Какви са му чувствата към вас? Пажовска енергия. Иска да дойде, но е зависим, има си зависимост към вас, но в една детска енергия. В една детска енергия. Да, както ви казах, той има надежда. Двете карти, между другото, за втори път една до друга се нареждат. Има надежда. Вие като вълк, като мечка. Това е мечка, ама вие като вълк в момента. Знаете ли какви самочувствата? Чувства има. Има надежда, че вие няма да... Като събере сила, няма да го пометете. Няма да го отрежете. Той се страхува, защото вие сте в момента в енергията на кралица мечове. И се страхува да действа. Има надежда, че може да ви умекоти. Но в пажовска енергия, детската енергия към момента. Добре, да видим какво иска да ви каже, но мълчи. Интересно ще. Какво иска да ви каже, но мълчи. Какво иска да ви каже, но мълчи. Какво иска да ви каже към този момент, но мълчи. Че ви обича, че има чувства към вас. Че вие сте неговия празник, неговото щастие. Надява се отново да дигнете на здравицата.
че мисли много за вас, преосмисля, взима решение. Иска да ви каже, че осъзнал, че вие сте неговата стабилност, вие сте неговата любима жена и че сега осъзнава колко ви е наранил. Иска да каже, че вам се спира да не ви пише, да не ви потърси, да не дойде. Какво иска да ви каже, но мълчи? Че е ваш император. Че вие сте неговото слънце, неговата сбъдната мечта. Мисли за вас. Иска стабилност. Че вие сте жената, която го е опитомявала. Но се вижда, че той е отрязал тази връзка. Той е прекратил. Иска да ви каже, че иска да дойде. Но ето, както ви казах. Той е страстния, вие сте кралица мечове. Страхува се обаче. Иска да ви каже, че иска да разговаряте, но осъзнава, че се е забавил за този разговор. И погледнете. Ако върна времето назад, не бихте лъгал, не бихте мамил и не бих отрязал толкова жестоко, както направих сега. Това иска да ви каже. До нови срещи, скъпи приятели. Благодаря, че останахте и изгледахте видеото.